Добре дошли отново в студиото на Здравей България. Продължаваме следващата тема. Следващата тема е много интригуваща. Кръстили сме я. Кой е виновен за смъртните случаи в домовете за деца в неравностойно положение? Веднага казваме добро утро на Надя Шабаниди, председател на Държавната агенция за закрила на детето, и Анета Генова, адвокат от Българския Хелзински комитет. Добро утро. Здравейте. Аз имах възможността да си поговоря с вас двете точно преди ефира. Изпаднахте в спор. Предлагам да го продължим тук, защото има две гледни точки. На мен най-много ме интересува защо точно сега излезе тази проверка. Това са неща, които се говорят от страшно много време. Сега приключи проверката, затова сега излязоха резултатите. Сега бяха обобщени тези резултати. Всъщност процесът започна преди много години и сега е дори не неговият край, а началото на един нов процес, надявам се. Процес на все повече излизане на светло на това, което се е случвало през годините в институциите за деца с умствени увреждания. И надявам се на това, което се случва за в бъдеще, ще продължи да бъде видимо. Процесът започна през 2007 година дори, с филма на BBC Изоставени... Проставите, забравих името. За Могилено, да. Изоставените деца на България, който предизвика международен и национален скандал. Но ето пак трябва да дойде чужда телевизия, да направи филм, да почне да правим какви ли не... Именно заради този начин на мислене ние незабавно подадохме сигнал в прокуратурата, защото по наше мнение нещата, които бяха показани във филма, бяха достатъчни да се самосезира дори прокуратурата и да образува производство срещу известни или неизвестни завършител. Такова нямаше. Да поставим филма. Въпросът е, че има едни цифри, които се съобщават тук, което звучи ужасно. Днес прочитаме всички вестници на първа страница. 238 умрели деца. Това като се каже ужасно. Да, но те са толкова за 10 години. Да. Това никъде не се споменава. В смисъл, споменава се между редовете. Но като се шляпне едно такова заглавие, то изглежда, че едва ли не в тази страна се извършват някакви масови зверства срещу дечица. Въпрос е защо точно сега излиза, защо точно така се прави и не може ли да по някакъв малко по-мек начин да бъдат представени тия неща, а не да се цели някакъв едва ли не медиен фойерверк. Вижте, погрешно го класифицирате. Не съм сигурен. 238 за 10 години от колко деца? За целият този период от 10 години са били между 1800 до 1200 деца. 238 от такава цифра е огромен процент. Аз не казвам нищо за процента. Вижте, дайте, понеже да почваме да спорим. Да видим, направихме два репортажа в днешно време, какво точно се случва в домовете. Първо да видим в дома в Крушари каква е ситуацията. Това е репортаж от вчера. Домът в село Крушари е открит още през 1958 година. От тогава до сега поколения от Крушари и околните села са работили в него и са се грижили за децата. Така им казват и всички от селото. Децата от дома. Никой не вярва, че към тези деца може да се прояви насилие, да бъдат лишавани от храна или нормални условия на живот. Те са болни деца. Как ще се насилват на лежащи деца? Ето тук всеки ден ги виждаме, групичката, която ги изкарват. Играят тук отпред. И болни дечица са. Живея тук от 23 години. Не съм чувала такива неща, които вие ми говорите. Аз съм с много добри впечатления от дома. Добре ги гледат, добре ги възпитават. Имам деца, две, които идват от дома. Втора година вече посещават при мен детска градина. Тези резултати, които се изнесоха, аз бях потресена от това. Даже се ядосах, че веднага общината ни реагираха така остро на това. Не е вярно. Не знам дали сте заснимали дома, вътре условията са перфектни. В селото почти няма семейство, чиято съдба да не е свързана с дома. Много от тях от години вземат деца от социалното заведение за празниците и те са станали част от техните семейства. Да, взимам, имам, естествено всеки си има по някои дете от там. Мирчо, Милена, Елица. Взимам ги за празниците по принцип. Обичаме ги. Не само аз, повечето служители, които работят в дома, са привързани към децата. Имам го и като лична обида. Това, че ние не се грижим за децата. Съдбата на много хора, съдбата на много хора зависи от този дом. 70 човека работят там. Но трябва ли да се запази дома заради работните места? Не.
Не, ние сме свикнали с децата свикнали с нас. И от община Крушари признават, че в социалното заведение има най-много заети хора от общината. В същото време голяма част от проектите на общината, финансирани от европейски или родни донори, са свързани с подобряване на средата в социалното заведение. А в разговори с служители в дома и случайни минувачи от селото, заръката беше една – да не се закрива дома. Аз си предлагам да видим какво се случва в другия дом в Медвен. Аз само искам, нямам нищо против репортажа, но само искам към госпожа Шабани един въпрос да отправя много бързо, понеже става въпрос за закриването на домовете и всъщност това е най-положителното нещо, което поне по мое мнение, вероятно всички ще са съгласни, надали някой може да застане на обратната позиция. Така че тук е ясно, те искат да си запазят дома по съвсем обясними причини. Нали, няма да има работни места и така нататък и така нататък. Твърди ли сте обаче в тая позиция, че тези домове ще бъдат закрити и това нещо вече няма да се случи? Абсолютно твърди и освен това, това решение не дойде сега след проверката на Хелзинкски комитет. Още миналата година, септември, започнаха едни дискусии между правителството, неправителствените организации в България, УНИЦЕФ България и Европейската комисия, именно поради темата, че е необходима реформа в институциите за деца. За това, че цяла Европа има институции за деца. Има над 1 милион деца в институции на този континент. И тогава ние като правителство взехме решението наистина, тъй като много средства до сега са харчени, както виждате, в ремонт на институции и други средства, които пък са насочени към интеграция и деинституционализация на тези деца. И тогава ние взехме категоричното решение, което е разписано и в един документ, приет от правителството в февруари месец, визията, който се казва, че ние предприемаме реформи. За първи път се казва, че се закрива това като вид грижа за деца, за всички институции. Тогава обаче започна дискусията откъде да започнем. Имаше предложение да започнем на регионален принцип. Имаше предложение от другите домове, които са от 3 до 18 години. Ние много настояхме тогава и се радвам, че се прие да започнем от домовете за деца с увреждания, защото смятаме, че положението на децата там е най-уязвимо. Независимо, има домове, където персонал прави максимум от себе си, полага максимални грижи и наистина са най-близките за тези деца, защото разбирате, тези деца дори не са търсени от семейства си в рамките на много години. Но тези домове, които са на толкова отдалечени места, каквото и да се прави, не може да бъде осигурена една специална грижа за тези деца. Този модел въобще на групово гледане на деца с тези специални нужди нямат достъп до адекватна здравна грижа, до други социални услуги, които да ги подкрепят, нали? Защото не е идеята просто да седат в една хубава стая, да има услуги, които да им развиват потенциал, да ходят на училище, да бъдат включени в адекватната среда. Така че ние тогава имаше голяма дискусия откъде наистина да започнем. Знаехме, че това ще е най-трудното. Факт е, кога беше филма за Могилино и чак сега децата са изведени, нали? Последните малки групови домове. Факт е, че ще бъдем изправени пред много предизвикателства, защото не е идеята да направим малки групови домове като нови малки институции килъснати, а да направим всичко до това нещо, тези деца наистина да бъдат включени. И най-важното да спреме входа. Защото не правим истинска реформа, ако просто ги местим в едни нови места, а не запушваме входа. И това са бебешките домове. Не е ли добре да се направи нещо и по въпроса за изоставянето на децата и да се работи повече с родителите в тази посока, защото в крайна сметка, ако те не ги изоставят, няма да има нужда от всичко това. Абсолютно. Значи, това, което и в момента работим и с Министерство на труда и социалната политика, Министерство на здравеопазването и въобще този проект на правителството е как да направим реформата по запушването на входа, така наречено. Това е реформата на домовете от 0 до 3. Тоест, първо да спреме изоставянето, максимална степен. Сега винаги ще има едни деца, които ще бъдат изоставени. А с тях какво ще се случва? Тези, които биват изоставени, трябва да отидат в алтернативите, които са на институционалната грижа. Нали, което е подходящо за осиновяване, трябва да върви в тази процедура. Приемна грижа, особено за най-малките. Нали, аз не знам дали сте чели, има медицински изследвания, които показват, че гледането на дете в институция забавя сама по себе си неговото развитие. И естествено за тези, които са по-големи или няма възможност за приемна грижа, в малки, по-модерни услуги, като тип услуга, нали, не така групова институционална грижа. Но това е голямо предизвикателство, наистина, защото факт е, 3000 деца се изоставят на година в България. А ние трябва да направим така, че това наистина да се намали. Особено по отношение на децата с увреждания. Подкрепата за семейството, това е най-важното, за да не се стига до там. Все още се случва и ние получаваме сигнали и лекари още като рисници, нали, да убеждават семейството. Освен това, семейството трябва да бъдат подкрепени, за да не се стига до изоставането на детето.
Говоря специално за децата с увреждания. Аз мога да ви кажа нещо и от собствен опит и от неща, които се случили на мои познати. Това продължава и до ден днешен. Да, и включително си мислим за инкриминиране това. Включително говорихме за инкриминиране. От лекари, които откриват даден вид заболяване. Честно казвам, ми се искаш така физически да се разправям с този човек, но това е друга тема. Включително обсъждаме варианта в момента, аз това как той е съвкупност от неща. За инкриминирането това нещо като деяние, защото не може лекари като първи орисник и си представете едно семейство какво доверие има. Нали, още в този момент, вместо напротив да се работи в обратната посока, да бъде подкрепена майката, тъй като това е шок за семейството, да бъде подкрепено семейството, да се помогне за това и тя да бъде приучена и за грижите. Включително и в момента мислим точно за такива нови услуги, които не са развити наистина в България. Ранна интервенция, нали, превенция, които да работят точно на ниво родилен дом, преди, след раждането, за да наистина, за да не бъдат изоставени най-вече децата. Така че това е голямо предизвикателство, голяма реформа. За съжаление, тя не може да стане за една година. Нали? Няма как. Развитите страни са го правили 30 години, Англия го е правила, Холандия. Аз се надявам, че все пак ние за 10 години имаме натрупан опит в България. Много средства са изхарчени, правени са проекти. Въпросът сега да предприемем кардиналната решителна крачка и да направим всичко това, което сме запланували. Аз съм от оптимистите. Смятам, че това може да се случи. Има много резерви към реформата. А помагат ли ви пречат неправителствените организации, да питам аз, понеже знам, че често имате спорове? Не, в случая ни помага, да ви кажа. Наистина, ние и визията заедно разписвахме с тях. Естествено, че спорим за някои неща, но то така трябва да бъде. Нали? Ако всички сме за всичко на едно и също мнение, би било притеснително. Помагат ни, освен това, те са генерирали много опит, който ние сега искаме просто, нали, не да вземем просто холандски или английския модел или нали, френския модел. Идеята е да си измислиме български, който ще работи тук. Нали, от всичко, което се е случило, което са видели и чужди неправителствени организации ни помагат, които са правили това по света. Нали. Включително аз съм благодарна за това, защото те ни предпазват от някакви грешки, които са получавани в други държави, защото това не е много, как да кажа, нито лесно, нито неопасно нещо. Двете поспорихте преди малко относно инвестицията на правителството в сградите. Има ли ги още или не? Не, ние всъщност не поспорихме. Изведахме нещо, което се е случвало до сега и аз наистина... Изведохме. Неща, които продължавам, извинявайте. Да. Изведохме, аз разказах за неща, които видях в реалността, че се случват сега. Тоест, такът едни проверки, такът едни ремонти в момента, които са последици от едни проекти, проекти, погрешно заложени средства, инвестиции в ремонт на сгради, в изграждане на дневни центрове, вътре в самите институции, неща, които не работят. И което сега е спряно с визията и да ви кажа, Европа има голям интерес към този проект. Дори сега тази седмица имаме посещение от Еврокомисията, тъй като тя самата е констатирала, че едни оперативни програми дават милиони, за да реновират институции, а другите, както ви казах, да правят деинституционализация. Да разбирам ли, че имате пари? Смисъл, не е проблема в парите, защото в България на първо място казва, няма пари, държавата няма пари за това. Тоест, вие имате пари да направите тази реформа, срещате просто неразбиране и нежелание, може би. И трудности просто да се настрои цялата система по нов начин. Аз ви казах, не е просто да ги преместим в едни нови стаички, но парите са осигурени, тъй и в момента се дават много пари за институционална грижа. За тези домове, за 1500 деца и младежи се дават над 12 милиона на година. Ама някакси това пък не кореспондира с заглавията, които виждаме, че има деца, които умират от глад. 12 милиона и умиране от глад, тия две неща, не знам как ще ги обясните на хората. Бюджета, нали, който аз не спора за бюджета, спора за изразходването, или по-скоро не спора да се чудя. Как става това? Кой прибира тия пари? Кой ги краде? Не можем да твърдим, че се крадат. Те се влагат по погрешен начин. Това е моята оценка. Или са влагани в миналото. Какво значи влагане? Когато на едно дете не се дава храна, това не означава влагане. Това означава, че някой откраднал парите, с които трябва да се купи салам, ако трябва да бъде достатъчно циничен. Вероятно е и тази гледна точка. Докато не приключат досъдебните производства, които са образувани или предстоят да бъдат образувани, ние не можем да твърдим някой откраднал парите на децата. Не знаем дали е така. Нека прокуратурата провери. И това е един от смислите на тази проверка. Нека да отидат, да влязат, да проверят. Знаете ли колко хора казват, това е работа на прокуратурата? И с това изречение всичко приключва. Да, то е. Само, че дали ще бъде свършена работа от страна на прокуратурата е друга... Това е един от смислите на медийния шум
за който попитахте в началото. Има смисъл да има медиен шум, има смисъл обществото да знае. Има смисъл работата на прокуратурата да бъде на светло в случай като този. Защото, както каза и госпожа Шабани, те са на безкрайно далечени места. Рядко виждаме какво наистина се случва.